Здравейте на всички, аз съм Тош БГ и това е една кандидатура за Лапискрафт, сървъра на Мисис Хикс и на Кочубрата. Ам, да, така, сега да минем към къщите, ето ги видях. Мънички са, нали, такива, не са много големи. О, така. Не са много големи, но нали, някакси така компактни са. И това нали, светва нали, през нощта. И сега ще ви покажа. Момент. Ето, нощ и тя светва. И ден изгаса. Ето е първата къщичка, две легла. Честове, легла, пак легла, да. Ето тук печка, някакви телчета, тук е и крафтинг тейбъл. И може да се тук те отстрани, да се нещо имаме. И ето е така къщичка отстрани. Доста е мъничка. Ето е другата къщичка, която лично много ми харесва. Ето сега така ще обиколям. Да, тук има много макефти прозорче, тук е нещо като коминче. Ето, това е нещо като нали, камина. Честове, тя нали, има доста повече честове. Масичка, ендър чест, пак чест и така нататък. Добре, това мисля да е нали, за кандидатурата, то само това има де. И да, и тук ти стигаме едно извлече. Ето го така, пуста. И да, това ми се дадем. Дано да ви е харесало, дано да ме приемете и чао!